може би си мислите, че вие гледате предаването Rap Mania, но това е предаването Fitness Mania. Аз съм Кирил Вълчев, може би не ме познавате, това е новия ми имидж, защото, ето ме, напоследък ме обвиниха, че съм... Фитнес мафия! Дълги години се занимавах с бойни спортове. Исках да ставам участник в свободните двубои. Удрях дървета, удрях стълбове. Щупих си няколко пъти ръката, защото мислех, че мога да чупа керамиди много лесно, но това не е така. Има професионалисти в България, които имат смелостта да отидат и да се борят с най-силните в боевете на живо, без правила. Това е Стани. Той е един много опасен и много силен човек с добро сърце. Този човек може да ви научи да се подготвите във всяка ситуация и да защитите тялото си, семейството си и вашата чест. В момента си иде до един истински файтер, просто нали, е на ръка разстояние, защото наистина той е машина. Искам да ви представя Станислав Бахчеванов. Здрасти, Стани! Здрасти! Първоначално, като започнах с кикбокс, той беше още много млад спорт 90-та година. Станах републикански шампион, след което постъпих в полицията и за 7-те години, в които бях в полицията, бях и инструктор на полицейските части във Варна, след което през тези години участвах на различни турнири полицейски. Станах първия варненски национален шампион тежка категория комите, както и първия шампион по кикбокс за полицаи. Като напуснах полицията, създадох своя клуб Йорк. Името е на кучето Питбул, което се роди и отрасна в клуба ни. Това, което преследвах с това име, беше да накарам моите възпитаници и всички, които тренират в нашия клуб, да бъдат като питбули в това, което правят. Духа на питбула се всели в техните души и да постигат целите си, каквито са те. След като играх с Реми Бонявски, световния шампион в момента на К1, Амстердам 2000-та година, имах среща с него за европейска титла Муай Тай по тайландски правила, тежка категория. И тая ми среща с Реми Бонявски ми дари възможност просто да получавам покани от сериозни менеджери, чужденци, които търсят шоуто в този вид борби. И понеже явно решиха, че съм атрактивен и ми предложиха да участвам в световния гран-при турнир в Загреб, Хърватска, 2003 година, май месец, където се срещнаха 8-те тогава най-добри бойци. Имаше двама бразилци, словак, чех, французин, двама хървати и аз бях поканен в интерес на истината като последна резерва. Мислеха, че ще бъда един кръводарител, така да се каже. На този турнир в Загреб така се случи, че на първа среща ми бяха сложили по жреби, без да бъде теглен пред нас, със световния шампион Синиш Андряшевич. Стана така, че за 20 секунди го потруших, грубо казано, но го изнесоха на носилка и след това той вече не можа да практикува. Атрактивната ми игра ми дари шанс да бъда канен в последствие на този род турнири. Следващия турнир, на който участвах, беше в Белград миналата година по Коледа. Там се бихме в клетка, като щракна зад мен вратичката и като се оказахме в лице с един сърбин, който беше около 15 кг повече от мен и малко по-висок, но просто в тези двубои, поради истинската сватка, която се получава, ние там се бихме без ръкавици, с голи ръце, условията са само да не бъркаш в очите, да не манипулираш малка става и да не удреш слабините противника си. Там, когато истински застанеш човек, очи в очи с противника, много, дори всяка следа тънка от страх, тя се усеща. На колебливост това се усеща. И когато я усетиш, аз поне съм така, когато застана срещу противника, моята цел е да го унищожа, докато успея да мърда, защото ако не съм аз, той мен ще унищожи. И това ми дава сили да побеждавам. Или ако загубя, аз просто губя така, че няма какво да ме спре, за да не спечеля. Ако загубя, губя истински. Ако спечеля, печеля истински. Също се получи и с този сърбин. Когато застанеш там, в клетката или в ринга,
на истинските единоборства, в интерес на истината, болка няма. Дори да си в нокаут, болката, поне при мен, нито е била някога стопер, нито е съществувала. Аз съм имал случай да бъда нокаутиран, но за мен една така загуба ми показва, че аз имам още да уча и още да работя върху себе си. За да стана още по-съвършен, а след това да направя още по-съвършени и моите бойци. Ако всеки се тежи на място както трябва и е минал по пътя от А до Я, тези, които идват след него, ще го следват и ще вярват и ще постигат това, което трябва. Това мисля аз. Вярвам, че при нас това е много жестоко, но е това истинско. Това го прави истинско и реално и приложимо и ти помага много в живота. Първата ми контузия беше счупване на нос. А на следващия ми турнир ми наместиха носа. Това беше много интересно и много така комично. Дори почерпах след това противника си за това, че ми беше наместил носа без оперативни намеси. Да си спасти 200-300 евро. Да. След това вече контузии просто не съм получавал. Тежки, които да си ми остави трайни травми, дай Боже, след така да е. Самата истинска схватка, когато опасността е много реална и много истинска, тя ти позволява да се пазиш истински, както е на улицата. Когато знаеш, че бъдеш ударен или намушкан с нож, ти се пазиш истински. Тук няма заблуда. Когато знаеш, че бъдеш ударен с голим рук от трениран човек, който влага цялата сила за да те убие, ти се пазиш и даваш всичко от себе си, за да се предпазиш и в много случаи ти успяваш. А в боя без правила много ни помага това, че имаме възможности на захвати, борчески техники, джиу-джитсу, самбо, джудо. Там вече, когато се прехвърлиш в схватка, може да бъде задушен, може да бъдеш хванат на ключ, но пък удрянето е по-малко и оттам се получават по-леки травми. Естествено, някой път като излезеш от гледката и може да не се познаеш в огледалото, но случва се и това, което го страх от мечка да ни влиза в гората. В нашите единоборства нямаш ли мускулна сила адекватна, само с техники и с умения просто професионалния спорт не става. Без бодибилдинг, професионалния спорт, бокс, тайбокс, боя без правила особено, не става. Много хора се заблуждават, че умеяки определени техники ще победят. Не може. Не може да победиш на тренирано чудовище 110 кг с някакви смешни техники. Ти дори да го удариш, аз съм го виждал това и съм го изпитвал на гърба си. И да го удариш такъв човек, той не пада. И се чудиш какво става. Това, на което се учиш ти в залата, е да се умееш да се пребориш преди всичко с себе си. Както бодибилдинг е истинският, така и нашия спорт. Когато ти наделяеш себе си страха, ти наделяеш изтощителните тренировки, спарингите, ти си толкова скапан след една тренировка истинска, че просто нямаш никакво желание да се биеш, а плюс това, натрениран ли се добре, ти виждаш човека срещу себе си, че той просто е победен преди да започне сладка с теб. На някой може да не звучи малко смешно, но това е наистина. Истинските бойци виждат в очите на противника си или боец, или страхливеца. И страхливеца го усеща. А истинският боец, същинският боец, без нищо никога няма да тръгне.